Гордо издигнато знамето, няма да падне кръглата. Ти знаеш, всички са много силни, когато за тях е тълпата. Така е, с колко човека ще дойдете, много добре помислете. Ако решите да скочите, големи души, аз наточих мъчете. Богатата кръв за мен не значи нищо, нищо освен свобода. А мръсната кръв тече в тълпата, но кой го направи това? Не може с гънта да ми сложи окови, аз няма да го позволя. Винаги ще бъде тежка в проковата този, що гази честа. Знам, че не мога да бъда в рая, но явно това е съдба. Тя ме направи да бъда престъпник, аз не исках да се отрека. Затова нарисувах звезди на коленете, на които няма да падна. Бързо изтича следващото време, което аз не мога да си го открадна. Заклещен като лъв в клетка, исках да щупя тая решетка и дори да разкъсам въжетата. Пак грешна е моята сметка. Лети ли вяра, чакам готово, корем умра къде е готово. Дано да имам сили отново да отвори с барути лово. Тази рутина, която ми даде живот, иска сега да го вземе. Тази рутина, която ми взе работа, иска да тръгне без време. Моят набор беше последен от онова старото време. Затова ли така искате всички на улицата да умреме? 90-те, най-добрите времена бяха за мене, това няма да лъже. Да, тогава скатах най-много пара. Колко пара? Много пара. Няма да ти го разказвам сега, само ще ти кажа думите златни на парламента, що фащат ръжда. Трябва да разбереме, иначе до края ще го носиме това време. Що по всяко време нашия народ винаги разединен е винаги. Това е пропаста, че не е пред нас, по-добре да справя от предателството. Най-накрая време ни е да се отречеме. Кой какво говори, няма какво да спори. Трябва да отворим нова страница, за да се преборим, лъжата да съборим, да си начертаем нова граница. Историята спори, но ти не дей се моли, трябва ли да има нов прочит, за да си припомним и да се опорим как ледите бяха ни на почет.